Здравейте на всички, днес сме в една фабрика за трактори. Произвеждат трактори с Евро 5 и Евро 3 двигатели, които отговарят на европейските изисквания. Тоест може да си регистрирате спокойно трактора и да си го карате по пътищата на България, в България или в Европейския съюз. Фабриката не е лоша, не е от най-големите в Китай, но те залагат повече на качеството, отколкото на обемите. Може да видите тук са още в процес на сглобяване. Още в процес на сглобяване. Може да видите как изглежда вътре трактора под капака. А тук отзад са абсолютно всички части, които са необходими за сглобяването на един трактор. А тук е производствената линия. Тук е производствената линия. Може да видите. Това е един готов трактор тук. Нашия трактор, който сме купили, този синия в края на улицата. А това е трактор за друг клиент. Може да видите, изработката не е лоша. Вътре тракторите имат климатици, имат 4 камери отпред, отзад и отстрани с добри гуми. С една идея, ако гумите са малко по-хубави, по-евтините модели. Може да видите как изглежда отзад. След светлини. Не е лоша изработка. Не е лоша изработка. Ето останалите трактори, които са в почти вече завършен вид. Чак днеска сутринта да бъдат изпратени, доколкото разбрах от тях. Ето това е нашия модел, който сме купили. Удобно, удобно. Паля, паля. Добре, сега отиваме. Това е нашия трактор. Отиваме в другата част на сградата. Да видим как са нещата. Това всичко е тяхно. Йоча. Обаче днес случихме на много лошо време. Студено е. В Юго беше 25 градуса, но в Шандол е 10 или 9 и вали, което е изключително неприятно. Да се вижда ясно, надявам се. Нека пак да опитам.